За девета поредна година фармацевтична компания Медис организира международни награди. Кои са участниците тази година, лекари и фармацевти? Кои са номинираните в девете категории и кои си тръгнаха с приза? Останете с нас, за да видите. При мен е доктор Ваня Рангелова, една от двете българки, финалистки на деветите международни награди, организирани от Медис Фармаси. Здравей! Изключително удоволствие за мен е да видя вече българи на сцената на тези престижни награди. Искам да те попитам веднага, за пръв път ли участваш в конкурс? Да, това е първа година, в която имах възможността да стигна до финалите, за което съм изключително благодарна и щастлива. За съжаление не успяхме да се преборим, ние целият екип стискахме палци, но пък това е наистина престижно отличие за България. Колко време ти отне изобщо да напишеш тази работа, която ти осигури място на тези престижни награди и как се отнасят твоите колеги към този път, който си поела, защото освен работата това е нещо допълнително, което правиш? Ами всъщност тази публикация, с която успях да стигна до финалите, е плод на един 4-годишен труд, част от дисертацията, по която съм работила, и всъщност много се радвам, че успяхме именно след толкова много години и труд, който положихме, да стигнем и до тук и тази работа да бъде призната, и то на международно ниво, което за мен е наистина огромно признание. Иначе относно колегите, разбира се, те ме подкрепят и работим заедно усилено, за да може всъщност това, което вършим, да може да получим международно признание и да покажем, че и ние тук се опитваме по наш начин да допринесем по някакъв начин за науката. При мен е доктор Лилия Вакрилова, финалист в категория интензивни грижи и анестезиология, една от двете българки, които имаме удоволствието тази година да видим на деветите международни награди, организирани от Медис. Здравейте! Първо поздравления за това, че България вече има двама номинирани и за престижното второ място. Как се чувствате? Самия факт, че бяхме на финала, две българки от две участнички, е достатъчно така до признание за това, което сме направили. За това, че нашата работа в крайна сметка е оценена.